Кажи сега, утре Дедото има рожден ден. Добре. И какво? Здрасти, хора! М. Утре дедо ми има рожден ден, нали знаете? От утре коя дата е? 30 марта. 30 март. Ха. И аз ки вземам дедо ми, ки му кажа искам. Дедо, искам на мола. И ти ки вземеш тортата и балоните. Аха. И после до вечера М. ки дойме с дедо ми. Тук дома. Да. И ки звъним. И ти ки му затвариш очите. Добре. И трябва да затвориме тази врата на хола. И като отвориме, вау, така ли? Да, и трябва на плачи даже. Да плаче даже. Да. Значи, здравейте, приятели. Тя иска да направи изненада на дядо си. Защото дедо и утре има рожден ден. Нищо не съм я учил, нищо не съм ми казвал. Тя сама просто, да знам, явно много YouTube клипчета гледа. Да, видех. Ти това го видя на YouTube ли? Да. Дано един ден. И аз да съм такъв обичан дедо цунка, бе. Кажи на дедото са, хепи бърде, жив и здрав да си. Хапи бър... Нека падне. Честит рожден ден, дедо наше, жив и здрав. Айде, ще продължиме утре, нали? Стига от... Айде, лайк и subscribe, хора. Моля ви се. Последвате. Последвайте не. Да. Бързо. Айде. Здрасти, хора! Днеска станахме и вземахме на дедо ми. Още днеска му е рожден ден, но вземахме му балони. Колко са? 80. 18 балона има вътре. Много е. Добре, да. И става на колко става? 58. 58. Остарела. Остарела, айде. Напред. Не, я не си не 30. Стига са те, какво ще ги... Чекай. Да, напред да видим. Я такова не му купим. Он не може такова, върви ма. Давай напред, чекай ви. Такова не му Такова искаш да му купиш? Тя чернина купим. Абе, имаме чини, вземи такова, що ми искаш. Това къде ми показа? Не, трябва да пише Happy Ми пише на него. Но оно е свито така. Happy Birthday пише, вземи. Вземи да. Дърпай силно, не се. Така. Дръжи, ходи напред. Виждаш ли продават такива шишчета, нали искаш? Тук е. Да, такива дървени шишчета има ли? Или да купим от това. Чакай, Нади, чакай. Ето ги. Вземи, те повечето вземи. 100 къде са? Да, там са 100. Това балон, що да го правя, тата? Да го остава нека. Дръж ги да, аз що да правя? Ай ти пазаруваш. Виждате ли? Тя пазарува, аз ги държа. Това е друго, не виждам какво. Я че собнак на сезона. За училище. Ке вземеме, като излезнеме, давай. Сега не мога и него да го нося, давай. Приключихме ли с пазара? За какво ти е това? Лудница правиш? Знаем, що ми искаш. Вижте ми ширчета, искаш ли? Или? Със земята даже. Това знаеш ли за какво е? За дъската ти, за черната. Да. И със земята може. Да. Дай. Готови ли сме? Я да видим на тук, що става. Леко да не бутнеш някой, Тъпи неща има. Тъпи ли неща имам? Да, там. Това е дедо Господ. Кое? Да, браво. Давай натам да видим. Налево, лево е натам. Браво, знаеш.
Дай на това. Fantastico. Дай на тук. And teens. Внимай, You внимай. have teens. Давай. Aluminium. Oh, aluminum. Okay. Чакай. Да. Леко гледай пред теб. Чакай да вия нещо, тата. О, да вземем едно такова за отзата. Това да го вземем? На мен ми харесва Кое? червеното. Червеното, това отзад на градината ще стане много зле. Това какво е? Чека да видим това. Чекай на Това е. Това. Да. Значи ние се намираме на Люшъм. Има нещо като паунче, да речем, като магазин за левче. Ама нищо нема левче. Сега, що ще гледаш тука? Имаш ли нужда от играчки? А? Как да, нали искаш раница да купим? Нема да има пари за раница. Ми утре, ако искаш, ходим да търсим раница, ланчбокс, шише. Днеска искам. Днеска нема как, айде. Ама Най трябва да ходим вземем и тортата, ей! коя тота утре? На Деро ти днеска тортата. Каза утре. Как утре казах? Да. Нещо не дължим. Виж, що има тука. Трябва тук е така жилетка да ти купа. За къде? За морето. Ама това е за малки деца. Трябва тук и пояс да ти купа. Тук са ефтини. На морето това бата е 100 лева. Този магазин е скъп. Играчки. От играчки ли нямаш, тате? Нова игра... Нямаш иначе играчки, нали? Нямаш играчки. Да взема да ги фърля тези всичките играчки от дома. Нови на сезон. Не ти трябват вече нови на училището ти. Айде ходи напред. Престани с тези пушки за момчета са. Я. Давай напред. Нищо не даваш. Нищо. Като си ходим на България, трябва да купим едно Брайан, един робот. Не, он нали става на други години. Ако да е, он нали робот ти обича. Пушка да му купим. Да, нали е момче. Да, ще му купим. Айде ходи. Те са му купили много, ама. Давай, айде. Айде да плащаме, че изпуснеме торт и ки останем без торта, ма. Виждате ли как се караме, не ме слуша. Ама аз вчера кажи на Сенсбърто какво казах? Как виках вчера? Ще кажеш ли на хората? Нади? Нади? Ще кажеш ли на хората? Да. Нищо не даваш. Нали си купи боички, нали си купи други работи? Викай. Ама аз тук мога да продам, искаш? Anyone want to buy Dota? Чекай. Are you joking? What's happened? It's doing like a... Okay. Правят като на Jesus, как правиха? Здравейте, хора! Сега вземем на дедо ми тортата. Значи искам да кажа... Ама виж! Какво? Как ги го изкараме да не гледам? В колата ще остава тортата. И ки го изкараш да карате тортинетка и колело и готово. Ама Значи къде? искам да кажа... Ама къде на ки ходим? Ки видиме къде искате там. Аз? Виж ме, значи искам да кажа на хората, че всичко ти сама направи. Ти ми каза за тая торта, ти ми каза за снимката, ти измисли за балоните, за номерата, всичко. Тя сериозно ми казва, аз нищо не съм ми казвал. Тя сама
решава да го прави. Даже за изненадата, тя сама си го каза. Искаш да го изкараш от дома и аз да сложа торта на това, Да. на масата, да? Не бе, първо трябва да викнем Махмуд. Ако да Махмуд ти И дойде да вече. направи... И масата трябва да е на кола. Да, големата маса ще сме в хо. Добре, как кажеш така? Както ти кажеш така. Трябва да отвориме. Ке я отвориме, бе, тата? Ки сложим и столовете. Ама имаме душева. И имаме, как да не? No, unless you have exactly the amount. Виж, Нади? Because we don't have any change. Яме как ида. How much is it? It's Okay. £16.06 in total. Nice, yeah. Що пише? Happy birthday, granddad. И после се цапаме. Да. Card is better if it's possible because we have no change. And also I want to buy number 5 and number 8, please. Number 8 and 5. 5 and 8. Not 4 and 8. Okay, happy? This is like ice cream for your heart. For the happy. Oh, Okay? Alright, ciao, ciao. bye guys. See you later.